подходящия момент го създаваме ние. Ние го създаваме с нашите мисли, с нашите действия, с нашите слова, с нашите емоции. Така че фокуса ни трябва да се измести не от подходящия момент, а от това, че ние създаваме подходящия момент чрез нашите мисли. Подходящия момент го създаваме вътре в нас. За да един човек създаде подходящия момент, той първо трябва да премахне неблагодатната среда, която е вътре в него. Тази среда винаги са неблагодатните мисли. Неблагодатни мисли са тези, които не раждат нови условия. Искаме да живеем в новото, искаме да ни се случват нови неща, искаме да се запознаваме с нови хора, да преживяваме нови емоции. Емоциите, които ни позволяват ние да навлезем в новото, с новите емоции, с новите приятели, с новите събития, са точно тези стари емоции, от които ние трябва да се освободим. За да се освободим от нещо старо, ние трябва да залюбим мисловния ни поток. Трябва да привнесем една красота в нашите мисли. Трябва да премахнем оскъдицата, която е в нашите мисли, защото тази оскъдица се проявява и в нашия живот. Тази оскъдица на мислите се проявява в енергийното ни поле, проявява се в емоциите ни, проявява се в случките ни. Тази емоция е нашето ежедневие. За да един човек създаде нещо красиво, за да един човек създаде нещо приятно, за да един човек създаде реалността, която иска и в която иска да навлезе, най-напред трябва да си подобри неговия мисловен поток. Защото без ние да подобрим нашия мисловен поток, няма как да ни се подобри, да ни се обнови словото, няма как да ни се обновят действията, няма как и да се обновят емоциите. Ако искате да направите качествена промяна, променете мислите, които вие давате на себе си, защото всяка една мисъл, която вие я отпращате, на първо място вие я давате на себе си. На първо място тази мисъл обработва вашата почва вътре във вас, а за да искате да се развивате красиви, трябва вашата почва да я обгрижвате красиво, да я обгрижвате щадящо, а обгрижена щадяща почва има, когато има красиви мисли. Красотата трябва да започнете да виждате вътре във вас. Трябва да се усещате вие красиви. Трябва да осъзнаете, че вие контролирате вашите мисли, вие контролирате вашите емоции, вие контролирате вашите действия, вие контролирате това, което ви се случва, защото то ви се случва на база вашия емоционален свят, на база вашия мисловен свят, на база вашия словесен свят и на база света, в който вие действате. Много често ние, хората, забравяме, че трябва да действаме и пропускаме да навлезем в събитие, което сме си го съградили с нашите праведни мисли, нашите праведни слова и праведни емоции. Защото много често ние залагаме само на тези три компонента – мисъл, слово и емоция, обаче пропускаме действието, защото чрез действието от нас се маха енергийния товар. Чрез действието ние завихраме, ние навлизаме в новото. Действието е този завършък, който ни липсва. Нека да не забравяме, че ние чрез действието навлизаме в новото, че действието укрепва нашите слова, действието укрепва нашите мисли и действието захранва мислите ни, в нас да навлизат нови мисли, в нас да се завихрат новите мисли, красиви, щадящи, деликатни мисли, които ще сформират новите енергийни потоци, които ще залеят нас, а тези енергийни потоци ни заливат със слова, ни заливат с емоции и вече ние завихраме словото, завихраме емоциите чрез действието, защото това е последния щрих, който ни липсва, за да започнат да се случват събитията, които искаме да ни се случат.